God's been talking to me a lot this month. И почивката, всъщност, темата за почивката е нещо, което мисля на Господ ми говориш през този месец, докато бях в България. If you knew me, you'd know I'm always running around. Той ме наблюдава, че наистина прекалено съм заед с някои неща. But at the beginning of this month, God called me to the importance. Но Господ някакси ме фокусира, през този ден се фокусирам точно върху най-важните неща. Of remembering my first love. Спомни си, например, за първата ми любов, първото ми влюбване. He brought to my attention Matthew 11:28. Come to me, all who are weary and burdened, and I will give you rest. И това в Матей 11 глава, 28 стих. Тук се казва: Вървете при мен всички утрудени и обременени, и аз ще ви дам успокоение и ще ви успокоя. Come to me. Елате при мен. That's an invitation. Това е направо покана за нас. Just like grace is an invitation. Както милостта е покана за нас. And salvation is an invitation. И също и спасението е всъщност покана за него. We have to accept the gift of rest. И трябва ние като християни да приемаме неговото почивка в него. We have to take time to take that rest. Трябва да си отделим време, кога точно си вземе тази духовна почивка. As I think about rest, I think of all the important things that it does for us. И докато си размишлявам всъщност върху темата за почивката, Господ ми напомни за нещата, които за нещата, които трябва да се фокусирам. In a physical sense, в физически, какво трябва да се фокусирам. When we are ill, когато сме болни, sleep heals. Съня лекува. Когато имам безсъние, всъщност. When we are injured, rest heals. Когато сме наранени. When we are moody, rest heals. Bad mood. А когато сме в лошо настроение, rest heals. Тогава може да ни изцели да имаме истинска почивка в него. And I find it interesting that за мен беше интересно, че not only does rest help us physically, but spiritually and mentally. Всъщност, че почивката ни помага да почиваме не само физически, но умствено, физически и в духа да се почиваме. I don't know if you know this. Не знам дали знаете това. But in Mark, Jesus calls his disciples to rest. В Марка всъщност Господ точно това го казва. И искам да ви прочета този стих. It's Mark 6:31. В Матей 6 глава, 32 стих. Марк. Then because so many people were coming and going that they did not even have a chance to eat, he said to them, come with me by yourselves to a quiet place and get some rest. И рече им, елате вие на уединено място и починете си малко, защото мнозина идваха и си отиваха и никой нямаха време даже да ядат. So they went away by themselves in a boat to a solitary place. И всъщност Господ тогава да ги отведе на уединено място с лодка. If you keep reading, you'll find that they were actually on their way to a place where God was going to produce a huge miracle. Всъщност, ако започнете от тук надолу да четете история, всъщност Господ, ще видите, че Господ всъщност that you, what you got to see? Jesus was going to do a big miracle. Господ ще да направи страхотни чудеса в тяхна живота. He was going to feed the 5,000. Всъщност надолу ще разказва за 5,000. It was rest that they needed. И те са именно тези, които и Господ съм ги тяхната нужда, като те си починаха и си скил от него. Before this huge miracle that had never been done before.
Това всъщност е най-голямото, което никога не се беше случвало. So sometimes God calls us to rest. И така понякога Господ ни призовава да си починем в Него. For the sheer purpose. За определено нещо, има определена цел. That He has something big for us to do. Защото има нещо, което има нещо по-голямо за нас, за нашия живот. We've been on this mission trip. И ние сме на това пътуване. For 8 months. За 8 месеца. And we've been to 8 different countries. И сме били в 8 различни страни. And I've noticed a kind of pattern along the way. Тенденция. Има някаква последователност в това пътуване. For every month that I've been given peace and rest. Всеки един от месеците Господ ми дава най-ниска почивка и отмора в Него. Every month of love and calmness. Всеки месец ми ме обгръща с любов, внимание. And important spiritually. И наистина на поп духовно. It's usually followed by a really hard month. И обикновено това е след тази почивка в него, обикновено идват доста трудни моменти. This month here in Bulgaria. Този месец в България. Was definitely a month of rest. А всъщност беше всичко отмора в него. Yes, I was forced to rest. Бях направил дворничка и там си няма друга възможност да си почивам. And other than hopping in here to church. И през другото време си подскачах до църквата. I spent the entire month in bed. И всъщност прекарах целия месец в леглото. Лежах. But I knew that this was good and this was what I needed. И си казах, че точно това се нуждае сега в живота ми. There was healing and strengthening that needed to be done and it wasn't just in my leg. И имаше неща, които Господ трябваше да направи, това беше само в моя характер, това да бъде изцелен. This is one of the few months I've been able to have internet. И това е месец, през който имах възможността да имам интернет. So I caught up on all my blogs and journals and writing to friends and family and supporters at home. И започнах да комуникирам с моите приятели чрез блогове, чрез други методи за комуникация. I was able to forgive somebody who I needed to forgive at home. И успях всъщност да напомня за някои, които мислеха, че са били забравени от мен вкъщи. And emotionally and spiritually prepare my family and my daughter. И емоционално и физически подготвил дъщеря им. With the fact that God told me last month, че всъщност Господ предния месец ми беше.